Здравейте, приятели, аз съм Дани Иванов. Здравейте и от мен, аз съм Снежи. И се намираме днес в село Мусина и отиваме до Мусинската пещера и Римския каптаж. Тук е маркировката за пътя към пещерата. Трябва да отидем до ето онази табела, да видим какво пише. Приятели, пред нас е информационната табела за римски каптаж в село Мусина. Нека го разгледаме. Ето може да видите какво представлява римски каптаж. От тук се захващали водата, която е стигала до Никополис Антиструм по римско време. Има скална галерия подводна в Мусинската пещера. Има карта на района. Това е било старата воденица тук до Бент, която не съществува вече. Ами нека да отидем да видим какво има по-нагоре. Всъщност това трябва да е римския каптаж. В под водата се виждат изградените камъни. Там нагоре е Мусинската пещера, а тук пред мен има и нещо интересно. Това е старо водоводенично колело, явно от старата воденица, а това е Бен. И това мостче, ще минем покрай него. Там горе е Мусинската пещера. А от тук, след мощето, ще отидем до другия вход на пещерата, който е наводнен и оттам не може да се минава. Пълна е вода, оттам извира и водата. Нека погледнем да видим какво има. Ако се вижда на камерата, с този вход има процеп за втори вход на пещерата, но там има вода. Дай да гласим батериите за челниците. Да закачаме челниците и да влизаме към пещерата. Приятели, насочваме се към входа на Мусинската пещера. Мислех, че е затворена, но се е отворили. Може да се влиза вътре, така че ще направим един обход вътре да видим какво има. Тук е друг вход, който е наводнен. Ще се го затворили, защото е доста опасно. Извира там вода. А ние влизаме право навътре в дълбините на мрачната пещера. Затова да пускам челника и да се насочваме право навътре. Вътре е доста мрачно. Отначало е голяма галерия. Капе вода и може да се видят сталактити 1 см по тавана. А ние отиваме в дълбините на самата пещера. Доста е кално. Нека влизаме навътре. Пускаме челника. Тук има стъпалца изкопани, обаче май се плъзга. И долу се чува да бучи водата. Има и прилепи. Трябва да се минава. Долу има вода и е наводнена. Може да не може да се продължи. Да.
като е тук стига тази пещера. И там е имал проход, обаче в момента е наводнен. Горе има прилеби, които се разлетяха. Но доста дълбоко отдолу. И горе има цяло гнездо. И там горе се виждат бая прилепи. Приятели, може да видите, тук е доста хладно. Дъха ми се вижда. Навлезли сме едва на 10 метра, зад мене свети входа. Но напреде е наводнена самата пещера. Ами когато е сух периода, тук няма вода и може да се слиза по-надолу, обаче в момента е непристъпно. Трябва да има подводна пещера, ще трябва да влезем. Тук са влизали водолази, но е ставал фал. От тогава никой не посмява да влезе повече под водата. Почна да се образува. Мусинска пещера. Приятели, прескочихме вирчето. Влизаме в това разклонение да видим какво е в тази мусинска пещера. Само към внимание ще погледа внимание, вече е ниско. Вече е ниско. Тук на тавана има бая прилепи. Там какво има? Скала е или нещо? Скала. Шкриви си прилипал, да. Да. И ще се получат образование, така? Горе и там, виж. Има сталактици. 5 см. Най-вероятно ще има вътре. Навътре, там в малкия процеп, където осветявам, даже да тъпто прилепи. Но там... Мисли да не продължаваме, защото взимат много да се разпсукват. И тук има лек процеп, но тук се видяха да прилетат прилепи навътре. Ето там може да се лази, но аз не мисля да лази. Ето тук ще видя само какво има. Виждам се дъха. Бая хладничко е. Там нагоре може да се катери, но мисля, че ще е много трудно за прохождане. Така че да се връщаме. Мусинска пещера 2022. Мене е пещерата, а ние излизаме нагоре от Мусинска пещера. Приятели, Мусинската пещера беше доста интересна, макар и малка, с малка галерийка. Видяхме няколко прилепа, които прилетяха доста близо около главата им по едно време и се чуваха да цвърчат. Така че да излизаме, да не ги притесняваме и да ходим към следващата забележителност на село Мусина, а именно понорите. Самите понори са, ето там, насреща може да се види парапета, от където почват. Ето е самата беседка.
сядаме малко и след малко се включваме от понорите. Приятели, точно пред парапета на самите понори сме. Ето го и самия вход на понорите. Нека застанем на площадката да видим какво има долу. Може да се види на камерата, доста е дълбока пропаст. След малко слизаме долу. Слизаме по първите стъпала за понорите, край село Мусина. От тук можете да видите колко е дълбоко и чак се чува ехо. Водят ги около 20 метра дълбочина тези понори. Доста е стръмно, взел съм си една ръкавица, защото по долните парапети има кал от натрупванията. Не се отапам, а така, айде надолу с мен. Хайде, слизай! Слизам! Наистина е страшно, страх ме е. Просто се вижда цялата дупка надолу и трябва човек да си гледа само стъпалата, защото наистина чак след ти се завива. Хайде, да продължаваме. О, да, още толкова дълги екстремни стъпала предстоят. Ехо, приятели, вижте аз колко съм нагоре. Това е наистина много, много екстремна дупка. И е много студено. Аз съм почти на дъното. Както виждате, тук има доста тиня и кал. Направо, ако сляза долу, ще затъна до шива в кал, явно до коленете, знам ли. Така че, ще съм точно до тук. Ето, тази площадка е кална. И има още 10 стълбички. Но няма да слезам долу, защото е голяма тиня. Там долу има някаква ниша. Няма пещера. Може да видите. Отгоре. Това представляват мусинските понори край село Мусина. Доста е хладно, направо голям студ. Приятели, ето че слязохме 20 метра под земята между скалите в мусинските понори. А сега ни очаква голямото катерене нагоре. Не знам изобщо как ще скатеря, но хайде полека. Приятели, изкачвам втората стръмна стълба на мусинските понори да изляза, защото ме голям студ долу. Все пак 20 метра под земята. Хайде, нагоре! Давай, давай! Приятели, до тук свършва днескашния поход край село Мусина. Обиколихме мусинската пещера, римския каптаж до нея. Също така около село Мусина геокомплекс понорите. Около 2 км след селото се намират. Доста екстремно беше слизането и качването, но беше доста интересно. Така че ако искате да гледате още интересни видеа, давайте палци нагоре и се абонирайте за канала, да не пропускате следващото видео. Аз бях Дани Иванов. А аз съм Снежи. Чао, чао! Чао от мен!